Снимай, снимай! Еле, Дитко, на драга трябва. Поставя физическа, я да не тръща от търпо така. Да не се преударям. Ще замерам с нещо. Кара белия лебед. Ма, също ще те утръпта, бе. Какъв е този спрелтак, бе? Между другото намерих едно клипче, къде си графил за маратон. Да, това е от... Много Едно клипче, къде си графил за маратон. А да не оставим мотинг клип.